Здравейте в епизод 3, не знам дали ще ги номерирам, както и да е. Тук, както знаете, ще поставям кошери. Може да видите колко бурени треволяци са поникнали, обрасло е доста, но ще наръся с... не знам дали се води отрова, препарат. Ще ви го покажа после, ще наръся, за да може тревата изцяло да изчезне, защото няма смисъл да я кося. Това са бурени и просто ще продължават да никнат, така че просто малко отрова, и без това още не са дошли пчелите. Скоро смятам да ги взимам, затова днес ще боядисам първа ръка на кошера, който имам. За сега все още имам само един, но още се чудя дали да взимам само отводки или да взема една отводка и един цял кошер с пчели вътре. Ще видим, не знам, ще говоря с човека, от който ще го взимам. Друго, купих си пушилка, купих си ръкавици, костюм, микрофони имам, камера имам. Какво друго? Със сигурност пропускам нещо, но да, сега ще се оборудвам, защото смятам следващия или последващия уикенд вече да взимам пчелите. Само не знам, ще видим. За втори кошер най-вероятно ще е втора употреба. Само първия исках да е чисто нов. Понеже той е просто съндък, като го... Ако е хубав, ако е читав, ако не е изгнил, ако няма някакви мизерии, би трябвало да няма проблеми. Не знам, ще видим. Но със сигурност първия днеска ще го боядисам. Избрах синя боя. Другия ще видим какъв цвят е. Днеска само първа ръка, даже леко ще разредя боята. По принцип пише с доста малко да се разрежа, но ще разредя малко повече, понеже забравих грунт. Мислех, че съм купил грунт, но се оказа, че не съм, и днес като дойдох нямам грунт, и затова ще го използвам малко по-разредена боя. Тя е на водна основа, така или иначе. И отровата тук по тревата, и за днеска това ще е. Другия път се надявам вече следващото видео да ходим да взимаме пчелите и да видим какво ще стане. Не съм сигурен като взимам пчелите какво трябва да си нося. Дали трябва да си купувам някаква специална кутия за пренасене, дали в кашон някакъв, не знам. Пак ще питам човека, от който ще ги взимам, понеже нямам представа. Но да, ако знаете какъв е най-адекватният начин да се пренасят пчели, може да пишете долу в коментарите. И сега ще ви покажа боядисването и може би ще направя лек voice-over докато боядисвам, понеже ще го направя забързано, да. Тук си направих една поставка, за да не се навеждам и за да може да се оттича боята, да не цапаме. Разглобих кошера, подредих си частите и избрах синя боя. Тая взех от пчеларския магазин. Доколкото знам, всякаква боя на водна основа става, но все пак реших да взема за всеки случай специална боя за кошери, нали, от пчеларския магазин, да си пише, че е за кошери. Мисля, че важното е наистина просто да е на водна основа, за да няма някакви... Не знам, всъщност не знам какви други варианти. То за дърво, може би това е най-добрият вариант, дори да не беше за кошери, пак щях да избера на водна основа, но както и да е. Синият цвят просто ми хареса. Знам, че в принцип ги боядисват жълти или сини. Виждал съм и зелени, и бели, и някакви други цветове съм виждал, но доколкото четах, синьото и жълтото са най-подходящи за кошери. Не съм сигурен точно защо. Пчелите май се ориентират по-лесно и ги намират по-лесно, нещо такова. Трябва пак да попрочита, защото да не давам грешна информация, но да, сега като е готов, после ще направя втора ръка. Тук минавам само първата ръка боя. Не стана много добре, не стана хубав плътен цвета, но след втората ръка ще се оправи. Малко се измъчих с тази малка четчица, защото мислех, че има по-голяма там, но се оказа, че тая е единствената чиста и си поиграх малко повече, но не е проблем. Другата седмица, може би, или по-другата, не знам, ще
ще видя вече да ходя да взимам пчелите, ако въобще е възможно, понеже говорихме за края на април, началото на май, но не съм сигурен отводките, ако искам да взема отводка, дали не трябва да изчакам още, защото май трябва да се стопли и да се развият още малко кошерите на човека, за да може да направи отводка. Поне аз така разбрах, не съм сигурен. Иначе ако взимам кошер, който си е цял пълен кошер с пчели с презимувало семейство, тогава мисля, че няма проблем, но със сигурност ще искаме единия да е отводка. Най-вероятно единия ще е отводка, единия ще е презимувал кошер. За да мога да направя някакво сравнение между двете. Някои хора ме съветват да си взема готови презимували кошери, някои ме съветват да си взема отводки, но смятам просто да пробвам по един от двата вида и да видим какви ще са разликите, какво ще се случи, дали ще оцелеят и двата. И рамки още не съм си купил. По принцип много хора ме съветват да си вземам чисто нови. И аз смятам, че това е правилното, макар че примерно съседа до нас, който има кошери, той ми каза, че ще ми даде някакви стари, обаче аз нещо не се изкефих на идеята, предпочитам да си взема чисто нови рамки, защото все пак в тях там пчеличките да се изградят на ново восък, клетчиците, там където ще снася майката, където ще събират мед после като добавя магазина, и затова просто ще взема чисто нови. Да, ще дам някой лев, някой евро повече, но поне ще знам, че всичко е както трябва. Също така реших да не се опитвам сам да си правя рамките с основите, ами направо да си поръчам да ми ги направят. Малко по-скъпо излиза, обаче самото обтелване на рамките и после поставянето на восъчните основи не че е много трудно, но казаха ми, че изисква някаква машинка да използваш. Сигурен съм, че може и без машинка, има и по-лесни начини, но искам да стане добре, искам да стане качествено, а пък при положение, че никога не съм го правил, по-добре в случая да си платя и да ми го направят професионално. И друго, което още не съм взел, май няма. Имам повдигач, имам ръкавици, костюм, пушилка. Този първия кошер, като му взема и рамките, той ще е готов. За него имам само един магазин, ама да го докараме до магазините и до събиране на мед, разбира се. А пък вече ще видя човека, от който ще взимам пчелите, кошера, който ще е презимували, дали ще ми го даде направо с съндъка, с кутията, с всичко, или и за него ще трябва да си взема отделен нов кошер, но мисля, че ще го купя директно с кошера, не само самите пчели. И както споменах в началото, ще видим как ще ги пренасяме. Не знам дали ще трябва да си купя някаква специална кутия за пренасяне. Ако някой, който се занимава с пчели, гледа това и ме слуша, ще си каже това въобще как се занимава, въобще не знае за какво говори. Но аз реших така в реално време просто да говоря това, което на момента разбирам, дори да казвам някакви грешни неща. С времето хем аз ще се науча, хем вие като гледате може да видите какви грешки да не допускате, ако искате да се занимавате, или пък просто ако го гледате за развлечение, се тая дали казвам нещо правилно или не, при положение, че не претендирам, че разбирам, не претендирам, че мога да науча някой на нещо, по-скоро показвам процеса, защото според мен е интересен. Доста хора в днешно време, примерно хора, които живеят в големите градове, нямат села, нямат къде да отидат да видят малко такива процеси, примерно както в случая с пчеларството, или като кача примерно видео за дръвчетата, за пръскане, за подрязване, на лято евентуално за бране на плодове. И мисля, че би било интересно. Но сега, като взема пчелите, мисля да
Мисля следващото видео да е за дръвчетата. Аз вече съм събрал малко материал и там. Снимах няколко пъти, първо като цъфтяха бадемите, после като вече са прецъфтяли, вече са цъфнали и други дръвчета, круши, череши, праскови. Но това е тема за другото видео. Също така бях посадил едни малини, от които посадих 5 и 2 от тях не се хванаха и съхнаха, но това може би също е по-скоро тема за видеото с дръвчетата. А за пчелите също смятам, че може би няма шанс да се изкара мед първата година, като си начинаеш, ти първа започваш. Доколкото разбрах, ако си с отводки, със сигурност няма шанс. Но ако вземеш пък голям презимувал кошер с здраво семейство, аз си мисля, че хипотетично би могло да се случи. Сега въпросът е дали аз ще се справя и да не прецакам нещо самото семейство, но ще видим в процеса. И сега, след като приключи това забързано клипче как го едисвам, ще ви покажа и отзад с какво напръсках тревата. И се надявам следващия път, като отида, тревата вече да я няма, защото доста беше поренясало. И да ме е чисто, когато поставям самите кошери. Единствено там тези бетонни блокчета, на които ще ги поставям, трябва да видя как да ги нивелирам. Казаха ми също, че е добра идея да има лек наклон напред. По принцип кошера не би трябва да се пълни с вода, но ако случайно нещо не съм направил правилно и влезе някаква вода, да може да изтече през входа. И за сега това ще е. Следващия път вече, ако случайно не съм стигнал до момента, в който да вземам пчелите, ще сме да поставя кошерите, ще вземам някакви неща. И сега ще покажа и този препарат. И за това видео смятам да абонирайте се за канала, харесайте видеото, споделете, ако мислите, че на някой би му било интересно, и до следващия път.